Здрасти, Ария, как се чувстваш? Бобка, в твоята компания винаги е уникална. Благодаря ти, виждате заучените реплики, винаги работят. Кажи ми, как ще изкараш светлите християнски празници? Имаш ли си някаква традиция? Какво правиш? Къде ходиш? Как по принцип изкарваш празниците? Бъдни вечери, Коледа съм с близки, разбира се, семейство ще почивам, няма да работя. След което ще поработя няколко дни и излизам отпуск. Един месец, почти. Един месец отпуска? До 24 януари. Кога не си излизала отпуска и как се отразя всичките тези участия, които може би са и по 2-3 на вечер? Да, днеска това ми е трето за вечерта. Дано всичко е наред и мине и то успешно. Ами, 3 години. Не съм излизала толкова дълго отпуска. Взимаш ли някакви мерки, за да се чувстваш свежа извън на наспиването? Успяваш ли да тренираш? Взимаш ли витамини? Въобще, как живееш здравословно с този начин на живот? Не живея здравословно. Не живееш? Не. Но не ти се отразява, изглеждаш много добре. Не съм бременна, дебела съм. Имам си пари, огажам си, хапвам си, много ми е хубаво. Се ме изкарва дебела, се съм, не знам си какво, се съм бременна. Хора, това е. Това е, Ария. Ям си и не ми пука. Ама въобще не ти се отразява, по принцип, мисля, че много жени биха ти завидели за тази фигура. В момента едва ли, но по принцип да, тренирам доста. И не мога... Не и сега. Не мога да не те питам въпроса, който пита хората вътре в самия клуб. Какво би казала на бившото си гадже? Което и да е то. Айде пак, забив се. Здрасти! Защото аз ги питам, следвате ли си в Инстаграм, продължавате ли да комуникирате или са спрели комуникацията, при тебе как е? Аз уважавам бившите си гаджета. В доста добри отношения съм с всички. Приятели сме, поздравяваме се, като се видим. Наполовината познавам жените, на другите гаджетата и така нататък. Аз нямам този проблем. Ако някой има проблем с бившите, аз не. Въпросът е дали ги следваш в Инстаграм и горе-долу следиш какво правят. Всички ги следвам и си ги наблюдавам. И те си ме наблюдават. Да си жива и здрава и едно пожелание за новогодишните празници. Ами пожелавам на всички първо да са много здрави, да се забавляват много, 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 да се побъркат от партията тая нова година. И Коледа и нова година всичко и на тебе ти пожелавам винаги да бъдеш на моите участия и винаги да се виждаме, да си ми много здрав. Ария беше при нас, Планета Пайнер Габрова. Ако искате такива прекрасни звезди, заповядайте тук.